5 важни неща при обзавеждане на вашата кухня. Първо, кухнята е сърцето на дома, т.е. тя трябва да има красива визия, за да ни е приятно в нея да си пием кафето и питието. Второ, трябва да е функционална, да има работни плотове и съответно обеми за съхранение, тъй като това е мястото, където приготвяме храната за семейството си с любов. Трето, да имаме нужните електроуреди за вграждане в кухнята, за да ни е комфортно и удобно за ползване. Четвърто, желателно е тя да бъде на изгодна цена, за да не плащаме години наред кредити за кухня. Пето, бързо и с лекота да бъде изработена и доставена в дома ни. Ако имате нужда от обзавеждане на кухня, може да се свържете с мен на телефон 0885 167 389 за безплатен проект за аранжиране на вашата кухня и съответно доставка до 10 дни. Заповядайте! Прекрасен ден!